Здравейте, лъвчета! Искам да ви кажа, много от вас не са чували тази компания, казва се Амафи. Ето зад мен е магазина, парфюми, страхотни! Порядъка най-ефтиния струва 2800 долара, 6000 лева най-ефтиния парфюм, 50 мл. Има парфюми по 6000-7000 долара. Седнах, мацката им показа невероятен парфюм. И в момента ще вземам за една приятелка, защото има коледни празници, тя има рожден ден. И си викам, брат, че имате ли нещо с българска роза? Мацката вика, имаме парфюм с българска роза. Казва се Lucky Dice. Късметлинското зарче. Викам да го видя, 3500 долара струва парфюма. Между другото, казах ви, ходих в Rolex, ходих тук Омега, Патек, Хубло Мубло. Нищо не можах се намеря, Rolex-а няма бройки, но влезнах в Jacob & Co. И мацката е рускиня, казва се Даниела. Викам, Даниел, че е нещо хубаво да покажеш за президента. И показа ми страхотен, страхотен часовник. Ще ви го покажа на вас, ето. И това е майка, даже Даниела, защото аз си казах, аз съм Димитър, Даниела, тя от Русия, аз България, вика, митаче, ще направя 5% отстъпка. Викам, ева лаве, братче, гледай какви мацки, бе. Процент ще ми направи така. Часовника сега ще ви го покажа. Ето го, виждате го. Chiron Turbulent Rose Gold. Това цена, митаче, е сега ще кажа. Ето вижте, Даниелка. Ето да ви покажа, да не кажете нещо. Часовника струва 380 000 долара. Слагам стотачка и 6 месеца плащам по 46 бундака. Ето го, часовничето. Това е, хора. Не ви го казвам това да се хваля. Не ви го казвам. Това ви го казвам да ви мотивирам. Защото в този живот не всичко е Seiko, не всичко е ракета. Знаете ги компаниите за... или Swatch. Това е майка. Разбира се, много от вас ще кажат, митаче, не всеки може да е тук, брат. Не всеки. Разбира се, това е най-скъпата улица в света. Но хора, като ви казвам нещо, слушайте, бе. Слушайте! Защото ако ви кажа, че парфюм струва 15 000 лева, пак ще кажете, то е ненормален. Ето е. Ето, показвам ви го. Часовника струва 380 000 долара. Това е положение. Пробвал го. Страхотен е. Уникален е. Това е. Много красива тук жена мина в момента. Оставам ва! Но всеки ден се борете за това, което искате. Всеки ден се борете за това, което искате. Бъдете коректни, бъдете добри към хората. И на вас могат да дадат 5% намаление. 5% на 380 000, смятайте колко са. Аз ще ви кажа. 19 бундака. 19 000 долара намаление. Айде оставям ва, че имам бизнес среща, която не мога да пропускам. Обичам ви!